В Националния дворец на културата се състоя премиерата на документалния филм «Лечителят», посветен на народния лечител Петър Димков. Режисьорът Стилян Иванов представи своя екип и художничката Лили Димкова, дъщеря на лечителя. Нейната книга «Петър Димков, моят баща» е литературната основа за сценария на филма. Написах тази книга, защото мисля, че животът на татко е един достоен пример и особено младите могат много нещо да поемат от него. Той беше един прекрасен родолюбец, обичаш България, но обичаш и всички хора и цялата планета. Болеше го, че отравяме планетата, че унищожаваме със алчността си. Непрекъснато призоваваше: пазете, пазете природата на майката земя, не режете клона, на който стоиме. Той водеше един природосъобразен живот. И аз в книгата си описах живота му. Много са негови съвети за именно един здравословен живот и един не само да бъдеш физически здрав, но и духовно здрав, да можеш да бъдеш. Тези съвети, тези формули ги дадох в книгата. И мисля, че ако човек живее по този начин, ето той живя до 95 години и до края беше физически и умствено абсолютно здрав и полезен. А смисъла на човешкия живот е да бъдем полезни, да бъдем добронамерени, да бъдем оптимистични, колкото можем да даваме, а не само алчно да взимаме. Това беше основата му. Той цял живот помагаше безплатно, което беше много важно. За него беше, че не трябва да се взима пари за това, което даром е дадено от Бога, лечителската дарба. И действително излекува хиляди хора. Няма болест, която не може да бъде лекувана. Било едничкото правило на лечителя Петър Димков. Като член на Бялото братство той проповядвал ревностно идеите на Дънов. Избягвайте всичко, което разваля настроението. Радостта е двигателят на нашия живот. Ден, пред който не сте се смели, е загубен ден. Това е само малка част от прекрасната му философия за живота. Внукът на лечителя, офталмологът доктор Петър Димков, не само носи името на своя дядо, но и негов последовател. Целия си съзнателен живот съм се старал да бъда достоен негов последовател и да следвам стриктно неговите правила житейски и методите му на лечение, на диагностика и с каквото мога да бъда полезен на хората. Мисля, че в голяма степен успявам. В крайна сметка той е една недостижима личност. Не знам дали някога ще мога да се изравна с него, но доколкото позволяват скромните ми възможности, мисля, че съм един достоен негов последовател. Ако си затворите очите, коя е картината, която изплува пред вас, свързана с вашия дядо? Картината е така непрекъснатия поток пациенти, който от сутрин до вечер беше в къщи. Непрекъснатото звънене на телефона, на вратата, опашките от хора, чакащи пред вратата. И в много случаи, примерно прибирайки се вкъщи, аз не можех да си влеза, защото пред вратата имаше огромно количество хора, които го чакаха. И съответно благодарните пациенти, които идваха да му изкажат признателност и благодарност пък на Петров ден. Димков учи, че човек може да акумулира сили от дърветата. Когато си уморен, облягаш гърба си без главата на някое хубаво здраво дърво, като бук или дъб, например. Да няма сухи клони по него. Слагаш лявата си ръка на кръста, с длан опряна на дървото, а дясната ръка или на сърцето, или на слънчевия възел. Така оставаш 15, 20 до 30 минути. Разбира се, през това време ти с нежност се обръщаш към дървото. Ти го обичаш, даваш му любов, а то ти дава сила, енергия и жизненост.
Търсене на мистериозното, сензационното или нещо съвсем простичко и земно е в основата на този филм? Търсене на духовното. На това как да намерим смисъл в живота, който живеем. Живота, който ни подхвърля в какви ли не крайности. И е добре човек да намери своите устои, за да може да изживее един пълноценен живот. Това е смисъл на филма. 1 ноември, Денят на народните будители, е избран за тази премиера и това съвсем не е случайно. Разбира се, че не е случайно, защото Димков, освен лечител, е и будител. Той е лекувал колкото и нашите тела, толкова и нашите души. Пробуждал ги е за един нов живот, за едно ново разбиране на света. Какво стои в основата на философията на Димков за човешкия живот? Много е трудно да бъде казано накратко, но лично за мен есенцията в това, което той непрекъснато се опитвал да внуши на хората, с които контактува, е позитивното мислене. Дори филма започва с тази негова мисъл, че няма по-силно нещо от положителната мисъл. Човек, колкото и да е болен, ако намери сили в себе си да повярва, че може да се излекува, то той наистина ще се излекува. Има и много други неща казани от него, които във филма ще бъдат видяни, но това е есенцията на неговата философия. С какви хора се срещна на снимачната площадка? Безкрайно интересни. Разбира се, филма нямаше как да покаже всички. Основата на филма е книгата на неговата дъщеря Лили Димкова, Петър Димков, моят баща. Най-много срещи ми бяха с нея и от нея съм черпал най-много информация. Разбира се, снимахме и хора, които са лекувани от Димков. Някои от тях са били деца, бяха много емоционални в спомените си. Пътувахме доста из България, местата, където той е работил, където той е помагал на хората. Беше безкрайно интересно. Какво е усещането ти за Петър Димков? Като един дух, който продължава да живее с нас, чрез това, което ни е завещал като мисли, като написано. И от нас се очаква да прочетем или да си отворим очите и ушите за посланията, които той е отправил. А посланието на филма? Отново казвам, позитивната мисъл. Няма нищо по-силно от позитивната мисъл. Тази вечер е премиерата на Лечителят. От тук нататък пътя на този филм? От тук нататък в края на месец ноември този филм ще има международна премиера в Москва. Вече имаше една такава прожекция на филма на фестивала Золотое сърце, който се проведе през месец октомври под патронажа на руския патриарх. И съвсем неочаквано за нас, ние получихме отличие от този фестивал. Казвам неочаквано, защото идеята беше филма да бъде представен в извън конкурсната програма по настояване на организаторите на фестивала. Просто искаха да видят този филм. Много ненадейно за нас, ние получихме дори отличие.